On Air. Какво искате да кажете с музиката си? То, знаеш, че в смисъл, ако няма кеф, няма музика. В смисъл, че тези нещата са вързани заедно. Идеята е, че опитваме се на първо място да ни е интересно на нас самите. Импровизираме с най-различни неща, с нови ритми, с нови... По принцип, като има нова идея и минава през абсолютно всичките, одобрява се, някои да, други не, знаеш кое е. Но определено не свирим за кеф, ако в този смисъл да кажеш, нали, да отида да посвиря малко и после се прибирам да ям, примерно. Нещата може да не се гледат чак толкова много сериозно на абсолютно всичко. Може би това е до една степен. В смисъл, малко да отпуснем, да не се стягаме толкова много. В някои песни точно това искаме. В други песни засягаме взаимодействието между различните хора. Защото знаеш, че двама човека като говорят, в самото общуване то е свързано с много неща. И една дума казана на неподходящото място, по неподходящото време може след нея да довлече много, много сериозни неща. Идеята е така, отношението между хората, да не бъдем чак толкова много стреснати и стресирани от ежедневието си, че има и друга страна. Някои песни звучат наистина доста сериозно, но като се заслушаш в контекста отзад, тия неща прозират. Как се представя новия ви барабанист? Ние така минахме през доста народ. И до някаква степен той за нас това е някакъв опит, защото като той е нов човек, като почнеш с него да работиш, цялата банда тръгва на някъде. Не е същото. И в един момент така има едно като Discovery. На къде ще отидем и сега, на какво ще почнем да приличаме. Основата си е основа, но тия нюанси винаги се различават. Много добре е. Всичко е наред. Той много добре се списва. В смисъл, че като почнем да правим нова песен, всеки дава идея отляво, отдясно. В това отношение той много добре се списва. Как е малката? Малката е супер. Малкото е дробебе, както всички казват. Човек открива нови неща в себе си, в принцип, като се сблъска с нещо такова ново. Защото човек не може да каже, че е подготвен за нещо такова. Знаеш, че ти сам знаеш за какво става въпрос. В смисъл, всички ти говорят, обаче докато не дойде, няма как да знаеш човек. И в един момент се оказва, че всъщност може би малко по-различно от това, което ти си представя по приказките на други. Но е супер. В основата си е много добре. Какво ново се случва около групата? Около бандата, че правим нови песни, имаме доста нови песни, които са, някои от тях може би мърдат малко настрани от това звучение, което сме имали до сега. Имаме това нещо, което ще го записваме сега при теб в момента е едно от най-тежките ми неща, от към звук, може да се каже. В същото време имаме и доста леки идеи, които някак си се вписват между нас всички. Това е интересно. Имаме доста нови неща. Как се казва новото ви парче? Казва се Сенки. Ние почнахме да я правим с един от старите ни барабанисти, но в процеса на работа, в смисъл, когато смени барабаниста, почнахме от началото да ги правим нещата и сега в момента с него за първи път свирим.